човеки. Вниманието се насочва към мечкаря и мечката. След което ще възпроизвежда борба с мечката, пожелания за здраве. Изпълнява се комунистическа секция от 1918-1920 година, до идея на Рапин, Белоградери, Александър Лутвинейско. И собственик на Минато с Гело Габра. Добрият стар партнерика, тъжи твой непокорен син Адол и герои Парохот, Марсал, Мама Сърбейси, Черна Рапиня, Крокопопат, Доктор Бон. Най-възрастният участник е на 80 години и се казва Райчо Мишо. Групата от Мело Камера от Сина и Лисмини. Внимайте всички тук, слушайте внимателно, защо по този начин се запазват традициите, това, което е било и трябва да остане. Добре сте ми дошли! Миналата година дойдохте, всички ние, прогонихте злите духове, сили и болести. И годината беше добра, голям перекет имаше. Стопанке, дайте да даруваме тук мадушенката. А, така. Отче, беше ли замръзнал кръста на Юрамове? Да, много. От старите хора знам, замръзнали на Юрамове кръста, годината ще бъде здрава и голям перекет ще има. Тук при вас имаше и мечка. Къде е мечка? Леко, Йордане, долго си наранил мечоко. Страх ме е да се боря с него. Имре! Пуш остана, бе! Вечер, бе! Вечер, бе! Чорбачи! Чорбачи, слабо да ловаш! Чорбачи! Тая година реших мене да ме намачка, че миналата година намачка булката и цела година за смена ние ноце болят, ние ръце болят, а глава не санчу цела година.